Десетки българи се включиха в потушаването на пожарите в Гърция. Кристиян Устов е един от тях. Той се намира в предградието на Гърция, Рафина. Ето какво разказа той за огнения ад. Ситуацията, както ви казах, беше много критична. Навсякъде имаше пламъци, гореше всичко. Хората бяха изпаднали в паника. Всеки гледаше се спасява по някакъв начин. Било то в море, с кола да бяга. Беше ад. Вие колко човека се включихте да помагат? Ами ние бяхме трима, аз, баща ми, чичо ми, брат ми, както ви казах, го оставихме тук с леля ми и с майка ми, с бъркочетка ми, за може, защото и те бяха в паника да бъдат много по-спокойни. А имаше ли други българи при вас? Не, те бяха всички на пристанището. Бяха блокирали там, бяха ги евакуирали към пристанището. Хора с инвалидни колички в морето бяха. Имаше много пожарни коли, хеликоптери, самолети, които постоянно хвърляха вода горе. Но, както ви казах, вятъра беше много силен и нямаше как просто да бъде овладяно моментално. А днес какво е положението към момента? Днес Рафина е овладяно положението горе-долу. Защото на някои места все още гори и гасят пожарните. В мати, коли, къщи, опустошени от огъня. Хората гинали в колите, в къщите. Били са притиснати от всякъде с пламъци. Доколкото разбрах, даже някои хора са ги намерили прегърнати и изгорени в къщите. Гледаме по някакъв начин, ако може да се спасим, да си тръгнем. Въпреки, че са затворени пътищата, ще гледаме по някакъв начин да се спасим.